Здравейте, хора! Днес влизам на Brawl Stars най-бързичко да си отворим една кутийка. Така че време да отворим тази кутийка. Клеим. Много това було. Много бъдем. Вероятно ще трябва да има някакво и Каптен Клоу. Бих казал, яко скинки да се падна. И купам го. Това е ушето часа. 101 джема имаме. Нека видим какво можем. Има ли някаква яка оферта за 107 джемчета. Нека видим. Сега, от него всички се покажаха на бас. Нека видим бас на колко не 620. Добре. Завиждам, че е добре. И ще се опитаме. Сега ще поиграем маничко с скинчето. Ето него Клоу. Яко скинчет на Клоучки няма скин. Клоу не е лош бро. Я да видим на какво име, което са малко да преспълним. Добре. Нещо шалзам. Ама добре, надолу шалзам. Ще погледам с Клоу. Нека видим ефекта на следващото. Нека яко да едното удя път. Дълг скин, другия път ще им даде дълг скин 100%. Той е як скин, така че нека видим. Яко. Тъй, че добре волен съм много. Поиграм още малко с бас и ще се опитаме да го дигнем на 1000. Мисля да взема червеното куче, защото е червяка. И ще ми даде допълнителен ефект скин, което ми следващия 70 имам. Защото днес е четвъртък, но това е това видео специално за неделя. Добре. Тъй. Това съм слаб, виждате. Станах на 80, стана на 5. Бегай. Добре. Оцелях. Сега трябва да съм мисля. Факта ли си така? Бих казал, че вие костюмче. Само дето аз не играя това брола. Единственият проблем е, че не съм на бокста брола и не го играя добре. Иначе се покалах с Кенджи до бокс бях. Добре. Смисъл по-добре. Бил съм по-добре с Пайпър, отколкото с Кенджи съм бил. Пайпър и скилмет, аз. Още не е добре да ще победя, тук няма как да го взема тук. Или да няма как. Ако се бях, малко и бях изпълнен, оклевни. И това виждаме хора, че реално да си стопаят нещата за опенингата, че нека отидем при Клоуча. Така нека First win и това. Добре. Както и да е. И нека бързо бързо, както видите, 620 добре.
100% другия сезон ще взема този, но може би другия сезон да се надяваме, че ще ми даде поне епик скин. Може и да митинг скин, ако успея да направя бас на 1000, но пак смърти и взема, може би ще скором, така че в последния сезон, може би. Бих казал, че е доста як скинчето, не яко скинчето, само че аз не съм добър с коло, което е проблем. Проблема е толкова. Принципно Кенджи много ма кефи, но няма как да се вземам много после. Виждате. Франка е много слаб. Моят. Принцип е добър българ. Браво! Бе. Тук сега има един крол. Ама той е добре, но Манди ще се използва от това. Този бас уби Манди супер, аз се радвам. Сега ще изтреля да стане този на шалдауна. Ще мисля, че ще го убия. Не, хитва в порталния. Добре, виждаме, че той е някакво. Но и може би да. Виждаме. Имам 101 лева, което е добре. И се чудя дали да не се купя. Няма, ще паза джемчетата за някоя якичка. Този бокс ще да е най-добрия. Но не знам как ще стане. Да, ето тук Байран ще събира много ясно. После са. Между другото не. Може би малко да поиграя. Абе ще поиграя Brawl Hockey една игра и ще се покажа другото. И ще ви оставям. Видео сега е четвъртък, но ще го поиграя за неделя, ако го видим и ще го кача в неделя. Какво направих? Не трябваше. Да, виж сега, развалих ми гола. Техният, не меша. На хора мен ме изкефят. Ти как влезе, бе? Ще просто си влезе, да. И аз ще влезем. Един на един сме. Ще е някакво. Още един го. Мислех се, че това ще е трудно. Не. Как? Как такова? Зависи опонентите. Вързали са опонентите ми. Вързали. Не. Хора, това да ще видите. Надявам се да ви харесало, да не имате по-голям късмет от мен. Това беше от мен за днес. Чао! До следващото видео.